Здравейте от Мадрид, Оля, всички от България, приятели, църква Ветил, голямото семейство. Бог ви благослови. Днеска пристигнахме в Мадрид към 2:30-3. Имахме малко време в метрото, но дойде Роси да ни посрещне, тръгнаха нещата. Благословени сме, се радваме. Благодарим на Господ, че Бог отвори врата да дойдем. Чухме се с пастор Раул. Поздрави на цялата църква. Така че радваме се. Усещането е уникално да бъдеш тук в Мадрид. Чудесно е, красиво е. Така че благодарни сме на Бога. Ще се чуваме пак. Амин. Здравейте, тук сме събрани да пием по едно кафенце, да се видиме. Пристигнахме успешно, слава на Господа. И тук с майка ми, с пастора, да поразгледаме малко. Утре ще имаме хубаво време с Раул в църквата и вярвам да си прекарваме едно хубаво, незабравимо време. И Бог да бъде в контрол за всичко. Амин. Поздрави на всички! Здравейте, поздрави от мене. Радвам се, гостите пристигнаха, радостни сме, щастливи и ще се разкарваме, ще ги вода из Мадрид, да разгледат забележителни неща. Времето е много добро за разсодка и това е. Поздрави на цялата църква. Ден номер 1 в Мадрид. След многото красиви места се качваме на едно много специално място. Едно високо място, откъдето се вижда почти целият град. Уникално, красиво място, да ви кажа. Аз съм чул за това място, Димчо много ми е разказвал, че се качват тук хора и си почиват през целия ден. Сега отиваме на върха, най-отгоре, за да видим каква е гледката. Така че поздрави от Мадрид, прекрасно е. Наистина сме благословени, наистина благословени. Айде отиваме към върха и ще се включим пак. Намираме се в центъра на Мадрид, пред стадион Сантьяго Бернабео, на който стадион Барселона има много забележителни успехи, но трябва да си признаем, че стадионът е много величествен, много красив, много хубав, така че специални поздрави за Люди и за апостола на църквата. Щастливи сме, че Бог е промислил да бъдем тук. Благодарим на Господа, поздрави на църквата и на семейството. Ето ни отново ден номер 2, може би на най-специалното място в Мадрид, но Краси ще ни каже. Идваме от стадион Сантьяго Бернабео, хапнахме нещо вкусно и сега ще дам думата на Краси да каже какво е усещането, защото градът е уникален. Здравейте! И Раул ни чака. Искам да ви кажа, тук сме на Гран Вия, на центъра в Мадрид, да прекараме едно хубаво време. Раул ни очаква и той, но първо тук да видим какво става. Тук е невероятно хубаво, красиво и сега ще обиколиме малко да видим и ще прекарваме тези дни така заедно хубаво, до вечер сме на служение. Искам да имате желание да идвате и вие тук. Господ ще отвори. Да, много е красиво. След 17 години съм отново тук в Испания за Божието дело. По нов начин, да. Нов живот, ново сърце, нови приятели. Точно, така че благославям ви, много е прекрасно. Хубаво е. Pastor dice que Raúl está tiene muy buen corazón y por eso ha venido a nuestro pastor. Madrid. Vamos a ver ahora. Que disfrutes. Yo, mira, hace 17 años cuando estuve en España y un poco no puedo hablar. No puedo mucho hablar en español, pero puedo así explicarme contigo, sí, ¿no? Sí, claro. Pero hace 17 años me he olvidado muchas cosas. Poco a poco. Poco a poco. Respirar tu aire
beber de tu agua viva, Те говорят, виж малко que me limpie con tu sangre. чисти със своята кръв. Quiero ser un alma tuya y que no me aparte nadie. Никой няма да те докосне. Изключително привилегия и радост за мен да бъда тук на това място. Para mí es un orgullo para estar aquí entre ustedes. Много съм почетен от моя брат, пастор Раул. Грация, Сеньор. Yo digo muchas gracias, Pastor Hugo. Обичам го с цялото си сърце и го благославям. Le amo mucho con todo mi corazón. Преди малко, когато влезахме в дома на Господа, Hace un poquito cuando entramos a la casa de усетих Dios, силно помазанието и любовта на Господа на това място. yo tenía una presencia muy И аз знам, че това не е поради сградата. Y yo sé que eso no es por simplemente el edificio. Аз знам, че това е поради Неговото сърце и поради вашите сърца. Yo sé por el corazón de vuestro pastor. Когато запях хвалението и поклонението на това място, Cuando se estaba cantando y alabando al Señor, силата на Святия Дух започва да прелива вътре в мен. y el Espíritu Santo empezó a llenarme por dentro. И не можех да спирам сълзите си. Y no podía parar. И толкова се радвах, че изгасихте осветлението. Толкова се радвам, че изгасихте осветлението, Estoy muy contento. че аз плаках през цялото време. Плаках през цялото време. Estaba llorando todo el rato. Защото Святия Дух ми казва в сърцето ми, Porque el Espíritu Santo me está hablando en mi corazón. че това е Божий човек, помазан от Святия Дух и от силата на Бога. Porque este es el hombre de Dios que está bendecido de él. И това, което се случва на това място, Y todo lo que está pasando ahora mismo en това е делото на Святия Дух. esto es del Espíritu. Това е делото на Святия Дух. Силно, горе Диос! Горе Диос! Алелуя! Óyeme, una fiebre nuestro Dios, olvidosa de tu amor cristiano, que no la para de enfermería. Здравейте, вече сме ден номер 3 от мисионерско пътуване Мадрид 2025 година. С вчерашното служение и огънят на Святия Дух, днеска сме в централния парк Ретиро. И трябва да ви кажа, ако никога не сте идвали в Мадрид, че това е едно необикновено място. Но аз продължавам да твърдя, че най-голямо впечатление ми правят хората. Добри хора, добронамерени, с добри сърца. А красотата на Мадрид е неописуема. И отново поздрави на голямото семейство Ветил. Вече не липсвате. Ще се видим. Чао! Алелуя. Ами, току-що пристигнахме ден номер 4 и малко да ви кажа, ми се иска да помълча, защото като гледам толкова народ, но сме в самия център на града от Гранд Вия към Сол. Искахме отново да се включим тук с момчетата и да ви поздравим. Ние продължаваме нашето мисионерско пътуване и да се наслаждаваме и на града, защото мисионера се заслужава благословението. Амин! Чао! Благословение! Чао! Abraham, bandeja. ¿Qué hago? ¿Lo corto así? Abraham, bandeja. Здравейте! Тук сме при семейството на пастор Раул, фамилия. Обядваме американо барбекю. Испания. Поздрави на България, църква Ветил. Луковит! No americano. Rom español. Присъствието трябва да се движи. La presencia tiene que estar movida. Святия Дух трябва да докосва. El Espíritu Santo tiene que Чудеса и знамения да се случват. pasar milagros. Църквата да се покланя. La iglesia tiene que Дарбите на Святия Дух да функционират. todo lo que son del Espíritu Santo, los dones tienen que funcionar a la iglesia В присъствието на Святия Дух. dentro de la presencia del Espíritu Santo. И когато свърши служение, Y cuando termina el servicio, църквата си тръгва. la iglesia se va. И всеки един от нас Y todos, cada uno de ustedes, е там някъде,
es ahí, a un sitio. В прекрасния Мадрид вече. Dice que cuando salimos de aquí, estamos en Madrid, a un Всеки sitio, в своя дом. o todo cada uno Всеки на своето работно място. está en su trabajo. Ето го въпроса. Mira, esa es la pregunta. Трябва да получиш откровението, Tienes que tener, видението, tienes que tener alguna revelación, Che tienes que dis- tener una visión, че ти си que tú eres тялото на Христос, el cuerpo de Jesucristo, храм templo и невяста. y la novia. Ето, аз ще пусна. Гледаме мача в Мадрид в един бар. Аз ще пусна. Що? Тук с баща ми. Краси. И другия Краси от Мадрид. Честита победа, момчета! Честита победа! Честита победа! Краси, ти беше за белите, но нищо. Какво викаш, Краси? Абе, няма никой, бе, човек. Тихо ли е? Ама дали са като са паднали за това така? Да, няма никой. Много е тихо, бе. Днеска цял... Тук ще да има голям купон. Цял ден шумно, такова сега. Днешко, даже и лампите са угасени. Recibe, Señor, hoy toda la alabanza, todo el honor, Señor, toda la gloria sean para ti. Hoy, Señor, nos unimos en un solo corazón. Всичко по 1 евро, ето го. Плаца Кастилия, най-големия пазар. С сигурно 2 километра. Нали? Някъде може и 3 да е. Ето тук. Не се близнява и кажи за големия пазар. Какви цени? 50, 1 евро. Най-ефтините, от 1 до 10. 100% по-ефтини от нашите. От 50 цента до 10 евро. Пасторе, какви са първите впечатления от пазара? Впечатлението от пазара е, че трябва да си вземем по нещо ефтино. Едно да поразгледаме, да видим, нали, хората как гледат на нещата. Така че пастор Краси ни докара преди малко. Разбрахме, че пастор Рол има Сергия и ще видим къде е в интерес истината. Друг пазар. Но ми се иска така да вземем по едно парченце. За децата, нали, за семействата. И Роси ще ни води да се не изгубим някъде. Тим може не могат да ни намерите. Но чувството е уникално, преживяването е уникално. Бяхме на една хубава църква преди малко и продължаваме ден кой ден е? 5 ли е? 5. Вече ги изпускам. 5 ден. Неделя, утре се прибираме след обяд. Чао! Благословени! Поздрави от Мадрид! Чао! Бенвенидо на нашето интервю. Ами здравейте на всички. Днес е деня, в който трябва да се приберем. Но нещо се случва в Испания, Мадрид, в цяла Европа, цяла Западна Европа. Така че в момента ние сме в молитва, но забелязваме белезите на последните времена. Обърнете внимание на коли и движение. Всичко, какво се случва. В момента се опитваме да си хванем такси. Нещата са напрегнати, полиция навсякъде. Има хора, които са заключени в метрото. Не могат да излязат. Така че ние се молим и виждаме последните белези на последните времена. Време да издигаме Господа и да се молим за спасение и да изкупваме благовремието чрез силата на Святия Дух. Халелуя! Господ е велик! Тази вечер ще се приберем свръхестествено. Нямаме връзка с вкъщи, няма интернет, няма телефон, няма нищо. Сега се опитваме да отидем до летището и Бог да бъде с нас. Алелуя! Амин! Здравейте! Ами, вече сме на летището, но да ви разкажа накратко какво се случи всъщност. Нали, слязахме сутринта, закусихме и викам, ще се вземем някои неща. Приготихме си чантите и преди да тръгнем от квартирата, нещо усетихме, че тока изключи, водата спря. Оставихме на Роси каквото трябваше да оставим, някои неща и тръгнахме към метро, станцията, но по пътя видяхме, че има някакъв смут, няма светофари. Полицаите... Паника, спират хора. Казаха ни, че метрото е затворено, има хора вътре в метро. Телевизии, журналисти по пътищата, интервюта. Светофари няма, асансьори бяха блокирани и голяма паника. Но като казвам паника, видях, че испанците овладяват положението, имат мъдрост. Полицаят ни спря и каза, прибирайте се по домовете, защото положението е критично, няма самолети, няма ток, не може да си ходите в България. И ние започваме да се молим. Господи, изпрати ни едно такси, за да отидем до летището и направи чудо да се приберем. Така че тук сме сега, поради Божията благодат и милост.
за да можем да се приберем. Не знаем всъщност какво се случи. Ние не знаем главната причина, поради която се случи този смот, но ще разберем. Истината е, че в последните времена ще се случи точно това усещане и точно този смот. Така че нека благодат да бъде около всички и да помним, че Господ идва скоро, да приготвим сърцето и живота си. Благодарим на Господ, че ни даде благодат. Вече пием кафе и се радваме, че след малко летим за София. Обичаме ви и ви благославяме. До скоро. Чао. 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 Амен. Качихме се. Айде, с треньора сме. Треньора е тук, Ханзи Флик. Чакат ни в Барселона. Да. Той ще тренира младите. Ти младите момчета, нали? Утре сме там при Стоичков. Да. Искам да ги изграда хубаво. Да. Просто да бъдат готови. Той сина на Меси ще отиде скоро. Да бъдат от Реал Мадрид всеки път. Юри ще идват и деснат. Алелуя. Ами, току-що пристигнахме. София е малко по-студено, но ние сме благодарни на Господа за Неговата благодат, че Бог с своята любов ни хвана, взе ни в ръце и ни преведе през това, през което преминахме. Само за секунди състоянието и положението започва да се влошава в Мадрид, но благодарение на Божията благодат Краси намери такси. Свръхестествено, че без интернет там не можеш да си поръчаш такси. И Краси намери такси, помолихме човека, тък му беше тръгнал на някъде и той ни хвърли до летището, включиха аварийно осветление и всичките подробности, но слава на Бога, вече сме в София и чакаме Меган и люди да ни вземат. Благодарим Ти, Господи, за Твоята благодат. Колко е важно да почитаме Господа и да Му се доверим във всичко. Понякога си мислим, че нещата просто се случват, самолети, пари, възможности, но когато Бог е в центъра и сърцето е предадено на Него в смирение, тогава Бог се грижи. Сега чакаме да се чуем с Роси, защото явно нещо се е случило там, метра, асансьори, беше положението критично и за да се успокоим, но вярваме, че Божията любов е с нея, както през всичките години. Така че ние благославяме Роси и се молим, Татко, помогни и Твоята благодат върху нейния живот. Чакаме добри вести в името на Исус. Халелуя. Амен. Това беше от нас. До скоро. Чао.